То нямаш пимп чейн, пимп брейслет. Внимателно си избирайте приятелите. Къде отиваме? Отиваме да стрелям. Какво ще стреляш? Стрелям с пистолет в шутинг център 8-1. Тъпич не ми отговори на въпроса за защо нямаш пимп брейслет и пимп чейн. Можеш ли да признаеш, че си значителен провал Не. в нашата корпорация? Не. Защо? Защото не съм значителен провал. Да, защото нямам пимп чейн и пимп брейслет. За какво да нося гривна? Това е женско бижу. Брат, не е женско бижу, виж колко е газарско. Дай на цигара. Добре, значи до сега ме обиждаш, сега искаш цигара от мен. Аз съм обидил, казах ти, че си monumental failure. Не! Ще моля да се дай една цигарка? Не, това е наказание за твоето държание. Научиш как да се държиш с хората. Не, виж, днес сме щастливи, трябва да сме добри с хората. Пич, ти осъзнаваш ли, че аз мразя всички еднакво? Това е look like a give a fuck. Без значение дали си млад, стар, дебел, турчин, циганин. Аз мразя всичките хора еднакво. Пич, ще ми дадеш цигари. Я, вълшебната думичка. Моля. Заповядай, трови се. Ще завладяваме ли Константинопол? Двама българи отиват да завладяват Константинопол. Първо ще пуснем башибозуците, после нормалната армия и накрая еничари. Ще минем през Галата. Знаеш кое е това? Знаеш как са завладяли? Сега ще разкажа историята малко. Кажи как са завладяли. Значи, месеци наред е имало обсада. Правили са най-хубавите уръдия, като са сключили сделка с този пич, дет прави уръдията, Мехмед II, че ако не успеят уръдията да побият стената, той ще ги убие. Кой той ще убият Мехмед II? Не, Мехмед II ще убие този пич, дет прави уръдията. Уръдията са на някаква безумно скъпа цена, обаче нали знаеш, Османската империя нямат лимит на богатството по това време. Пък и от 452. Пари за война никога не са пестяли. Да. И стрелят. Месеци наред не спира обсадата. Обаче част от оръдията почват да гърмат и почват да избиват хора от войската, брат, от експлозията. Как така да гърмат, да се взривяват самите оръдия? Да, самозривяват се оръдията, защото има нон-стоп обстрел. И там, където е Босфора, тия византийци са били много умни копелета и са сложили една верига, брат. Не мога да мини кораб оттам. Ако мини кораб, веригата ще го прирежи. Да, това все едно гледаш викингите как са пазили Париж. И Мехмед II няколко вечери подред се чуди как да заобиколи тази верига, да може да вкара корабите след веригата. Да. Я виж. И отива с една турба жълтици при ония, дето е собственик на Галата. На Галата Тауър тогава. Тя и сега има в Истанбул, даже ремонтират. Той е италянец, католик. И италянец е бил собственик на кулата в Истанбул. Да, те са мешили там. Една част са били католици, друга част са били православни. По-голямата част са били православни, обаче е имало и католическо присъствие. И Мехмед решава, гледай сега гениален ход, пич. Това е от викингите са го взели и те. Не знам кой от кой, първо викингите са го ползвали, защото е доста по-рано, 400 години преди това. И отива с една турба жълтици при този собственика на Галата Тауър и му казва: дайте ще прекараме корабите за обиколно, ще изсечем гората, ще направим път. Обаче това нещо не трябва да стига до императора, тогава Константин, мисля, че се казваше. И този пич обаче отива на тайна среща с императора, обаче не им казва за тази цялата работа. Обаче този пич Юстиниани, който води защитата на византийците, го надушва този педерас, че е предател. Как го надушва? Надушва го, брат. Типов. Надушва го и му казва: ако не предадеш мама ти копеле по някакъв начин султана, защото те са били отделни, Галата Тауър и империята са били две отделни части. Частна фирма е било Галата Тауър. Да. Те са били големи бюрократи. Обаче все пак ги пускат корабите да минават, пич. Изсичат гората, правят дървесна пътека от дърветите, деца изсекли, прекарват корабите и ги слагат в Босфора.
и той ги предава, той педерас ги предава и след това Юстиниани отива му отсича главата. И така по този начин превземат Константинопол, защото не само оръдията гърмат, но вече и от вода ги атакуват. През това време византийците са пуснали помощно писмо за подкрепа от католиците. Тогава Римската империя по това време още вече взема да се разпада. Тя е била разделена на източна и на западна. Византия била западната, обаче е останало много малко част. Само Константинопол и гръцките острови, които по-късно са превзети от Османската империя. И така има два фронта. Единия на Босфора, който ги целят там с оръдията, с стрели-мрели, и от другата страна, където са стените. И така свършва Византийската империя. End of the story. И накрая какво става? Пада заради предател. Да, то винаги е така. Внимателно си избирайте приятелите. Защото само от един добър приятел става истински предател. Лепно представите. Трябва да стискам стая. Тази не стискаш. Като стискаш и почва да трепери цялото. Пръста винаги вънка извън спусъка. Когато ще стърлиш, тогава слагаш на спусъка. Просто го слагаш, когато ще стърлиш. Пръста винаги извън спусъка. Сам се зарежда. Просто дърпаш се. Сам се зареждаш. Пръста извън спусъка. Да, да. Като дърпаш много или като чакаш и пада надолу, да. A few moments later. Значи, като зареждаш, като връщаш така и може да не ти зареди. Дърпаш и той сам се зареди. Пружината достатъчно силно. Нагласиш пистола по окото, не да си нагласиш окото, пистолета. Гледаш и с ръцете си нагласиш мерната мушка. Така ли? Да, с ръцете, а не да търсиш с окото. А това връхчето трябва да е в средата? Връхчето, това трябва да е в средата и да е наравно това с това. Нито нагоре, нито надолу. Ако това видео ти е харесало, не забравяй да се сабскрайбнеш за канала ми и натисни камбанката, за да не пропускаш още забавни видеа.